Както традицията повелява, казваме здравейте на Кристиян Райчев, капитан на Локомотив Горна Оряховица и Панайот Пасков. На първо място, как сте, момчета? Благодарим, добре сме, готвим се за предстоящото дерби. Тренираме повече здраво, знаем какво ни очаква и сме готови на 100% за утрешния ден. Утрешния ден не е какъв да е така очакваното. Не е ден, как се да, казва. Второто дерби на Севера, първото се поздравихме с победа. Какво е настроението преди утрешния матч, второто дерби? Всичко се е наред. Тренираме нормално. Да, има един-двама отсъстващи, но всичко се е наред. Подготвяме се и чакаме да дойде утре. Заредени сме с емоции, знаем какво чака и сме, който да влезе няма значение. Всеки се разделя на макс. Много добре видяхме всички какво беше септември месец, как успяхме да зарадваме нашите фенове. Утре се постараем максимално да постигнем резултат, който да ги удовлетвори. Какво бихте казали на феновете, тъй като около 24 часа до матча? Апелирам към всички фенове да бъдат на стадиона, нали, колкото се може повече да има гостуваща трибуна и да изпълним целия Ивайло с наши фенове и да ги поздравим с успех. Който не си е купил билет, да заповяда днес. Да го вземе, очакваме ви, ще дадем максимума със сигурност да ви зарадваме. Само око. Само око. Благодаря ви и успех! Мерси.